Днес с приятелката ми стреляме по карта на България и където оцелим, там отиваме. Последно време много се караме къде да отидем на почивка, така че това ми се струва най-дипломатичният начин за решаване на този проблем. Сега даваме на моята приятелка мис претенция да стреля, разбира се, както и очаквах, даже не оцели. И ето, че дойде момента аз отново да реша къде ще се ходи. Така като гледам Благоевград. Отваряме картата на Adventures BG и виждаме, че това е перфектното място за рафтинг, така че сягаме багажа и тръгваме. След кратко пътуване пристигаме, слагаме си екипировката и се товарим в този бус. За сега приятелката ми изглежда усмихната, така че всичко е окей. Разтоварихме лодките с абсолютно цялата група, която сме се събрали на този ден. Ето тук може да видите и нашата компания, а сега ни правят кратък инструктаж и влизаме в лодките. Още от първите секунди може да кажем, че мястото е много красиво, а приключението даже се усеща по-спокойно, отколкото предполагахме. Но не за дълго, защото емоцията, адреналина и екшена направо ни подхванаха. Наистина такъв вид преживяване е много забавно, особено ако сте с компания. Така като гледам и приятелката ми изглежда доволна, така че оценката на това приключение е 10 от 10.